Изложбата представя част от голямото количество артефакти, които са придобити от Военно-историческия музей в предходната година. Експонатите на музея в София са 1124, а общо за музеите в страната, които са по чапката на Военния музей, те са 1690. Дарителите са хора от различен произход и възраст. Генерал-майор Хубенов, генерал-лейтенант Боню Пиронков, генерал Константин Попов, полковник Иван Добрев, даренията направени от наследници на Александър Мутафов на художествени произведения и на военния художник Алекси Димитров. Министерството на отбраната също е дарител в изложбата «Памет за бъдещето». Любителите на авиацията ще имат възможност да видят летателния костюм на председателя на парламентарната комисия по отбрана генерал Константин Попов. Генерал Константин Попов е наш традиционен дарител. Ние имаме много вещи, документи, които той ни е дарявал в годините. Сега сме показали част от дарението му и то е свързано така с неговото предишно битие на летец и на командващ, на командир на българските военновъздушни сили и на началник на отбраната. Всеки дарител получи грамота и билет за целогодишен безплатен достъп до Националния военно-исторически музей и неговите филиали. Изложбата може да се види в рамките на един месец.